защо явката го нямаше в миналото видео. Неговото гардеробче е ето това. Аз мога да ви покажа някои дрешки на Анди, които са дрешките на младия господин. Здравейте, аз съм Моника и днес ще направя дългоочаквания за всички нас румтур, тъй като аз доста време исках да го направя. Искам преди да започна с видеото да ви кажа, че стаята не е напълно готова, не сме купили абсолютно всичко. Тоест това, което ще видите, няма да е крайния резултат, но вече може да придобием заедно представа как ще изглежда и аз много се вълнувам и много се вълнувам да ви го покажа. Също така в това видео ще сгъваме дрешките на Анди, част от дрешките, тъй като ако сгъваме всички дрешки заедно, най-вероятно ще ви стане скучно. Също така последно да ви кажа преди да започнем с румтура, това е, че е в моя инстаграм профил monica.alex. Тук ще го има изписан. Има giveaway. Ако искате, може да отидете и да проверите какъв е. Ако ви харесва, да се включите. Айде да започваме! Заповядайте! На Анди. Предполагам, това е най-любопитната част за вас. На мен това ми е най-милата част от стаята и мога да си стои просто да си я гледам с часове. Това е неговия щендер, подвижна закачалка. Вие вече сте я виждали. На нея сме му наредили част от външните му дрешки. Много ми е сладичка тази закачалка. Много исках да я имам и много бях щастлива, когато тя пристигна. А това е нещо като външни рафчета, външно гардеробче, не съм сигурна как се нарича, всичко от тук е от Икея. Наредили сме одеяла, кърпи, късигащи на явката. Това ще се оправи, но за момента е по този начин. Искам много да ви покажа някои дрешки на Анди, които са ми най-така любими. Ето това гъстеризонче, което е на звездички. Вижте, видите, че темата на Анди му е звездичка и това много така добре се връзва за него. Ето тези също гъстеризончета са ми супер любими. Ето това е много яко. А това сякаш е малко по-официално. И това е малко по-така цветничко, летничко точно. Много се вълнувам, когато му гледам дрешките и те миришат на бебенце, тъй като са прани. Най-вероятно, не най-вероятно, а ние ще ги изперем още поне един път, докато той дойде. Но си миришат на бебенце и искам да ви покажа още нещо. Не знам дали знаете, аз дали изобщо сте забелязвали, имам същите такива къси панталонки. Тези са от H&M и моите също са от H&M и са напълно еднакви, просто това умален вид. И ние заедно ще си мачваме. Много са сладки. Това са дънките на младия господин. Много, много сладки дънки. Сложили сме ги в комплекс с това бодинце. Ще се носи с още доста неща, но просто така реших да ги закача. Много са ми сладички. Нямам търпение да го видя облечен в тях. Във всички дрехи, просто аз не знам коя ми е любима, защото всичките са ми любими и ето това. Най-вероятно ще му е прекалено топло в това и няма да го обличаме, но просто аз исках много да имам едно ето такова малко меченце. Така че просто сигурно ще го облека, за да му направя някоя снимка за спомен. Но е много сладко. За мен беше много важно на щендера да има отдолу възможност да си слагам кутии, за да съответно имам повече пространство, да събирам повече неща. И тук имаме някои кутии, това са му единствените обувчици. Тези са много манички, много сладички. Тези са по-големи вече, те са ни подарък. Тук съм сложила неговите играчки. Той всъщност има доста играчки. Тук в тази турба, да не се чудите какво има, има още играчки. Просто и тях трябва да подредим. Да, той има доста играчки. Ще си играе човек. А това му е активната гимнастика, която е много важна за бебенцата. И съм я сложила тук. Това му е столчето за хранене, което ще се използва по-напред в времето, но все пак си го има вече. И сега пристъпихме към, може би, една от любимите ми части. Именно
неговото легло и стената над неговото легло. Това са... Много исках такива звездички. А по-напред във видеото ще видите защо исках да са жълто с черно. Ето, знаете, жълтото ми е любимият цвят. За мен е много слънчев, много усмихнат цвят и именно за това исках да има и жълто. Това е неговия креват и той е от Икея. Изглежда много уютничко. С малкия ми брат още това си говорихме и колко искаме и ние да влезнем да спим в него. Както ви казах, темата за Анди, темата за кътчето на Анди са звездички, именно за това и спалния му комплект са звездички. А тук имаме още една играчка и тук още една. Те не са, няма да стоят тук, просто съм ви ги сложила да ги видите. То сме сложили ето такива другери за креват, мисля, че се наричаха. Които за мен също беше важно да има, защото те също са от Икея, защото искам и отдолу да имам пространство да слагаме кутии, колкото се може повече място да имаме, но все пак не исках да е грозно и да се вижда. Затова това върши чудесна работа да скрива и да прави малко по-красива стаята. Това е повивалника на Анди, който всъщност е така подвижен, но много добре си пасва, ето така да се сложи отгоре на леглото. Когато трябва да му сменяме памперси, да го преобличаме, пробуваме, слагаме повивалника на леглото, правим каквото правим и след това може да го приберем, за да не стои тук. Неговото гардеробче е ето това. Сега вече може да разберете защо исках да е жълто с черно и на стената да имаме жълто с черно. Това е много удобно гардеробче, защото е с кутии и съответно отново може да побере много, ако се сгънат добре дрехите, отново може да побере доста повече дрехи. Отгоре сме си купили и допълнителни кутии. По принцип гардеробчето е с тези 6 кутии, но ние отгоре купихме още кутии, за да имаме още място за бебе Анди. Тук съм сложила отново играчка. И ако сте гледали отново един влог, това знаете какво е. Ако не знаете, това е албума, който Мишето е направила собственоръчно. Много е сладък. Подарък за Анди от Мишето е това. А тук имаме още малки кутийки. Както виждате, просто стаята, така сме измислили този кът на Анди да е, че да е с повече кутии, да имаме повече място да слагаме кутии, в които да слагаме неща, именно за да му поберем всичко нужно. За момента дори имаме повече от необходимото. Но предполагам това място, което ни е останало, ще се запълни за в бъдеще. В тези кутии ще стоят дрешките на Анди, другата част от дрешките на Анди. Може да видите, че сега не са оправени, но ние заедно ще ги оправим. Имаме капаци, за да не се пръшат. И също така ще сложим спално комплектче, спалните му комплектчета, там ще сложим козметиката. Има още неща, които да се закупат и да ви покажа цялостно как ще изглежда. Именно за това ви казах, че това не е крайната визия. Но за момент е това. Сега отиваме към по-скучната, може би, част в стаята. Вие всъщност сте виждали и това е моето легло. Напълно нормално легло, няма какво толкова да ви говоря за него. Телевизор с скринче. Малко шкафче много добре се вписа в това пространство, защото аз не исках да имам шкафчета около стаята, някъде примерно там, в празното пространство. Не исках да имам шкафчета, затова там, за да не се виждам, много добре се получи. И в общи линии там си държа своите неща, бижута, гримчета и такива дреболии. Това скринче в първото чекмъдже имам отново свои неща. Разни, както казвам, дреболи. Нищо, кой знае колко е интересно. Тук са ми всички гримове. Между другото, аз нямам много гримове и се побират само в ето това несесерче. Но да, това са някакви мои принадлежности, които използвам. Надолу няма да ви показвам, тъй като надолу си държа бельото и чорапите. Затова предполагам, това няма да ви е хич интересно. И дойдохме към вече крайната част. Това е моят гардероб. Горе съм си наредила спомени на нас с Явката. Това е подаръка, когато го направихме един месец. Той ми подари тази рамка.
Тази картина заедно я рисувахме. Това е за 14 февруари и турбичка от неговия подарък за 14 февруари. Моят гардероб също е с звездички и сърчица, които аз и Аската заедно си направихме и ги залепихме. Те не са толкова перфектни, колкото другите звездички, но пък за мен е така хубав спомен. Сега гардероба ми ето така изглежда. Правен я в момента, но пък съм си обещала сама на себе си, че ще го оправя тази седмица. И тук също имам още неща. Худита, имам доста худита, дънки и домашни дрешки. Това е в общи линии. Не е кой знае колко интересно. И стеничката, която вие вече знаете, която отново ние заедно с Явката си направихме. DIY. Така, вече съм приготвила тук малко дрешки и неща на Анди, които да ви покажа и заедно да сгънем, докато си приказваме. Кутията, в която съответно вие видяхте къде ще се слагат дрешките, са след тези кутии. Много са удобни, сега ще ви кажа защо. Ние вече сме тествали. Заедно с мама един ден ние направо я изнуги. Хайде, мама, да пробваме да сгъваме дрешките на Анди. Много удобно, защото може да се нарежда по няколко реда. Един ред, втори ред, сега ще ви покажа как всъщност ще ги сгъвам. Тези чорапчетата му, лигавничета, шапчици и така, ръкавичките ще стоят в, видяхте, онези жълтите кутии, които са по-плитки. Почнем с ето това боди с дълъг ръкав, синичко, пише Очил. Слагаме го с лицето надолу. Съответно, ако има значение да ни се вижда картинката, ако няма, все едно. И първо сгъваме ето тази част, ето така. След това към нея слагаме ръкавчето. И след това правим същото от другата страна. И започваме да навиваме от копчетата. Три пъти. И след това си го поправяте. И е готово! Сега как ще ги слагам в кутията? Ето така ще сложа, за да видите. Ще ги слагаме ето по този начин. И така нареждаме насам, насам. И отгоре имаме още един, два реда, които да наредим. Сега ритънка. Това е една много сладка жълта ритънка. Тук има тигърче. Така. Отново си я слагаме по този начин. Изгъваме съответно едното кръче към другото. Тук си оплъваме ръба. И ръба ето така. И навиваме от чорапчетата един вид нататък. След това отново си го поуправяме малко. И тада! И то е готово! И съответно отново си го слагаме до него. Като, нали, важно е, ще разграничим кое са бодита с дълъг ръкав, кое са ритънки. Все пак няма да слагаме всичко на куп, за да не се объркаме кое какво е. Аз ще сгъвам още една ритънка. Вижте, дупенцето е с лапички, много е сладичка. И междувременно, вие това няма да ви го показвам, тъй като вече видяхте. Междувременно ще ви отговоря на въпросите, тъй като видях, че доста от вас се интересуват. Защо Явката го нямаше в миналото видео и най-вероятно ще има въпроси защо го няма в това видео. Истината е, че Явката вече няма много голямо желание да се снима, не проявява желание, затова, щом не иска, няма на сила да се снима. Така че продължавам смело напред да снимам видеа за вас. Може би в последствие ще прояви желание пак да се показва в видеята, но за момента той няма такова желание. Готово! Комплекта за количката на Анди. Имаме възглавничка и отново може да видите тематично в звездички. Възглавничка, долно чершавче и горно чершавче за завиване. Тематично в звездички. Защото той е една малка-малка сладка звездичка, която нямам търпение да гушна вече и да помириша, да ми мирише на бебенце.
и да го слушкам как плаче. Дори това ще ми е много приятно. Ще ви покажа ни негови мини ръкавички. Мини. Много са сладички. Шапчета. Той има доста шапчици, но това е една от тези, които исках да ви покажа. И съответно има доста лигавничета, но това е едно от тях. И сега ще ви покажа още едно. Стой. Много исках Анди да има ето такова модерно лигавниче, е така да се връзва. Защото на мен много ми харесват. И ето той има Мики Маус. Този път не е на звездички. И едни малки бебешки чорапки. Тези са много сладички, защото са на палмички. Надявам се да ви е харесала стаята и да ви е било приятно да видите това видео. Знам, че тези, които ни гледате, се вълнувате да видите стаята, да разберете малко повече. Аз също много се вълнувам. Предполагам ми личи по гласа и по това, че направо не мога да си поема въздух от вълнение. Нали, знаете как искате всичко да кажете, обаче и то не ви остава въздух да кажете всичко. А вече всяка една следваща придобивка ще ви я показвам в следващите видеа, съответно, когато си я купим, ще ви я показвам, защото вече няма смисъл да крия, вие вече видяхте всичко и ще виждате и занапред. Пишете какво ново бихте искали да видите от мен. Ще ви дам сега една, може би за някои от вас важна, за други не е информация, но вече ще качвам видео само веднъж в седмицата. Всяка събота ще качвам видео. И да. За това видео да ви е било приятно за гледане. Пожелавам ви да сте здрави и много щастливи, защото това е най-важното, това е на първо място. Ако сте здрави и щастливи, имате всичко. Не забравяйте да се включите в giveaway-а, който тече в Instagram. Това е от мен, до следващата събота. Чао!